Сега следват посланията на кандидатите за кметове и общински съветници от днешния ден. Представяме ги според жребия на Централната избирателна комисия на ротационен принцип. Лидерът на Движението за права и свободи Лютви Местан и кандидатът за кмет на община Кърджали Хасан Азис обещаха на жителите на квартал Боровец бързо решаване на проблемите с незаконното строителство и подобряването на инфраструктурата. Местан заяви, че ДПС е единствената партия, която е гарант, че правата на хората от малцинствата ще бъдат защитени. Квартал Боровец в Кърджали не е най-красивият, но лидерът на ДПС избра да започне обиколката си в района на източните Родопи точно от тук и с едно послание. България не е само София с нейните жълти павета. Ние сме единствената партия, която казва: квартал Боровец на Кърджали също е България, скъпи брати и сестри. По думите на Местан, ДПС ще настоява България да приеме национална стратегия за облагородяване на кварталите, населени с малцинства, и движението е гарант, че това ще се случи. Рано или късно ще наложим такава национална програма, за да прилича и квартал Боровец на центъра на София. Лидерът на ДПС призова избирателите, цитирам: вие тук обичате Ахмед Доган Сокола, сега е време да гласувате за кърджалийският Сокол Хасан Азис. Купуването и продаването